на тази цивилизация. Да, там жените не са като тукашните. Рубини. Във Франция, именно в Париж. Жената е тъй свободна, както и мъжът. Там една мадама взема си кавалери, на когото си харесала, па се разхожда с него където си ще, без да пита ни майка, ни баща. Да, голяма свобода. Ко си мислиш? Другите им вършат всичко. Те само себе се гледат. Пазят си лицето от слънце, от вятър, позатои се турят блау, сиреч бул. А ръцете им да стоят цялка бели, меки, носят ръкавички. А с нагата им, за да стои деликатна, стягат с корсет, знаеш? Но ние, май, сме още далеч. Не е истина. Виж сестра ми. Не, на милост, едничка кръта ни. Ти ще си втората.